Здравейте! Днес ще отваряме всякакви бомбонки. Първо ще опитаме ето тези бомбонки. Тика имам ролки запазени. Ето ги. Имаме вкус черешка. Добре. Имаме вкус ябълка. Имаме вкус лимон. Събрахме 3 вкуса лимон. Да. Имаме вкус и още един нов. Пак ябълка също. О, има нов! Пак е лимон, но е различен. Ето, може да видите. Те се различават. Има и ягодка. Добре, много вкусно. Има и това. Има и това. Аз ще избера кое искам. Искам да опитам ягодката. И то с лимон. Тези двете ще опитам. Тази черешка. И това. Много вкусно, мисля, че ще бъде. Първо ще опитам черешката. Да. Отворихме я. И не мога да я отворя, бе, хора. Чакай да ви подпра и така. Така. И ей тук, ейте и гледайте. Опа! Калинка отвори това. Да знаете, канала ми се кръсти просто Калинка. Иначе оценявам не ми харесва много. Не ми харесва много. Мисля, че му давам 3 от 0. Само 3 точки. Не съм доволна от това. Ще опитаме и другия вкус. Червено. Имам още едни и тези свърша клипчето. Оп! С една ръка отварям, защото другата държа телефона. Ама хора, тя се е разтопила. Мале. Опитах се. В момента дъвча. Не е лошо, оценявам 10 от 10. Не е лошо. Ягода най-последно е лимон, защото мисля, че е кисел. И хайде да опитаме и ягодката. Ето ягодката и фърлих в коша обелките, ето. Давам и душкам на стола. Давам и на нея 10 от 10, защото е вкусно. Сега отваряме лимона и продължаваме с другите бомбони. Ето това. На розова. Тези с пасковка. Ето шоптам.
точно. Отварям и тази. Ето я. Сега сдъвчих лимона, мисля, че давам 1000 от 1000. И тези е в другия епизод. Чао, чао!